Ден четвърти на земеделските протести, ако и днес няма решение по исканията им, от следващата седмица ще има протести и в София. ГЕРБ няма да отстъпи от позицията си за поста на външен министър след ротацията. Бойко Борисов обяви, че алтернативата е счупване на сглобката и избори 2-1 през лятото. От Възраждане изключиха и трима депутати от редиците си заради вчерашното гласуване за избор на председател на Столичния общински съвет. От Централното студио на Българското национално Дарик радио в София. Това са новините в 12 часа. Добър ден, с вас е Никола Братанов. Земеделският министър Кирил Вътев обяви, че от Министерството предлагат на селскостопанските производители нова формула за тристепенна модулация. За най-малките най-много, за средните по-малко, за най-големите съвсем малко, но с определен таван. Днес предстои те да потвърдят. Имат тази информация, следва да я обсъдят със структурите си и да дойдат с ясно решение дали одобряват или не, каза Вътев, уточнявайки, че само големите трябва да доказват загуби, а малките стопанства до 300 хектара ще получават помощ безусловно. Бюджет за плащане на зърнопроизводителите при такава схема е осигурен, каза министър Вътев. Точната сума ще стане ясна по-късно днес. Той добави, че за подпомагане на останалите сектори, мляко, плодове и зеленчуци са определени 150 милиона лева, по които вече има консенсус протестиращите фермери. Той уточни, че предложението да доказват загуба не касае една счетоводна година, тъй като една счетоводна година в сектора обхваща три стопански, предходната, настоящата и следващата. От тях се иска да докажат загуба на реколта за сята 2022 и придобита и реализирана през 2023, обясни министъра. Земеделски производители блокираха Дунав мост при Русе за четвърти пореден ден и ще раздават бутилки с мляко на изчакващите в опашките шофьори като извинение за задръстванията. При това те организираха шествие с земеделски машини в района на граничния пункт. Ще обсъдим предложения вариант на изчисляване на загубите и тогава ще вземем решение. Ще изчакаме и резултатите от срещата днес премиера. Тогава ще решим дали ще продължим с протести през идната седмица, каза Милен Коев, председател на Регионалния съюз на фермерите Дунавско зърно. Сочи, че протестът днес ще продължи до 15 часа, като уточни ще бъдат пропускани спешните случаи, линейки и хора, които бързат за летището в Букурещ. Протестиращи земеделски производители отново затвориха с тежка техника главния път София-Варна на две места в Ловешко, на пътен възел Абланица и на пътен възел Боаза. Ограничено е и движението на пътя София-Русе при Луковит. Днес блокадата ще продължи с час повече от вчера до 15 часа, като ще се пропускат колоните с автомобили на няколко пъти за по 15 минути, каза Симеон Симеонов, представител на местните земеделски производители. Той се надява днешния ден да е последен от протестите и да се стигне до консенсус между правителството и бранша. В Монтанско Е-79 е блокиран при село Горна Вереница. Втората блокада е в региона, е на изхода от Монтана по направленията към Лом, Бойчиновци и Козлодуй, а третата на шосето от Вълче Дръм към Септемврийци и Козлодуй. При Птица комбината в Стара Загора за четвърти пореден ден земеделски производители с тежка техника блокираха движението по главния път Стара Загора Димитровград, който е и достъпа до магистрала Тракия. Протест на животновъди и земеделци от Павел Баня и Казанлък блокира за пореден ден движението по подбалканския път на разклона за Павел Баня, блокирана и разклона за казанлъшкото село Дунавци. И днес земеделските производители от Ямболска област блокират подходите към Тракия. До 15 часа ще е спряно движението в района на селата Дражево, Кабиле и Веселиново. Затворен в тези часове ще е и пътя между Ямбол и Сливен. Преустановен ще е трафика по пътя между пункта Лесово и Петолъчката. Протестиращи заявиха, че ще се опитат да блокират и магистрала Тракия и двете посоки на пътния възел Хаджи Димитрово. Фермери от област Кърджали затварят за час пътя за Гърция. Акцията ще е на пътен възел Спирка Джебел. В 11 часа производителите от област Благоевград се събраха на Е-79 край полигона на областния център. Пловдивско протестиращите отново са на кръговото край труд. По-късно се очаква да затворят и двете платна на Тракия. В уведомлението, което са изпратили от местния съюз на зърнопроизводителите до кмета на община Марица, се посочва, че това ще стане между 12 и 14 часа. Четвъртия пореден ден са земеделски протести, ще има и поредна среща в Министерския съвет за исканията им. Правителството предложи на протестиращите да подпишат меморандум, който включва както законови промени, за да се улесни работата на сектора, така и механизъм за компенсации за онези, които наистина са на загуба. Според премиера, всеки ден, с който се бави подписването на документа, се бавят и плащанията към земеделците. Властите са категорични, че пари не трябва да се раздават на калпак. Както обявиха представители на протестиращите,
Времето на протестни действия ще се увеличава със всеки изминал ден, а в събота и неделя няма да бъдат затварени пътища. Ако днес не бъде постигната договореност с правителството, се очаква от следващата седмица да започнат протести и в София. Протеста на френските земеделци може да прерасне в по-широко социално недоволство, прогнозира нашия сънародник Цветан Филипов, който от години е ангажиран с работа за агросектора във Франция. Ето какво коментира той тази сутрин в Дарик кафе. Всъщност те протестират заради това, че ако 1 килограм ябълки магазините го купуват на едро за 90 сантима от тех, 90 цента, в цената за крайния потребител в магазина е около 3 евро. И всъщност френските малки фермери разбраха, че са излъгани и от председателя на синдиката си, и от френското правителство. Френските малки производители всъщност в момента искат да има минимална държавата да се намеша и да регулира цените на пазара, като въведе минимални изкупни цени за селскостопанската продукция, произведена във Франция. Протеста всъщност от земеделски може би ще ескалира до социален протест във Франция, виждайки какви са нагласите тук. Защото правителството първо обяви, че застава за протестиращите земеделци, след това отказа да им изплати компенсация заради загубите им, заради тия големи внасяния на продукти от външни държави, безмитни при това, с съвсем други регулации. И ви казвам, че това според мен ще прерасне в социален протест. Обаче се оказва, че те имат таралеж в гащите си, защото пък големите земеделски консорциуми, мастодонти, както ти ги нарече, те пък нямат много-много сметка от тази работа. Те имат сметка да внасят евтина продукция от чужбина, на ниска себестойност. Ако са в същото време и дистрибутори, и производители, те изнасят продукцията си от Франция в други държави, а пък внасят евтина продукция от Марокко, Алжир и тем подобните. Тоест ти за това казваш, че протеста може да стане социален, защото... Точно така. Защото... Аз съм убеден, че той ще стане социален, защото това нещо, тази политика държавна, бърка в джоба и на крайния... ГЕРБ няма да отстъпи от позицията си за поста на външен министър след ротацията, стана ясно от изказване на Бойко Борисов тази сутрин. Лидерът на ГЕРБ е категоричен, че външно министерство трябва да бъде при тях, а всички останали министерства и областни управители могат да са при продължаване промяната Демократична България. Борисов коментира, че щом оглавяването на Министерството на външните работи е червената линия за ППДБ, единственото, което може да предложи като алтернатива, е предсрочни избори 2-1, заедно с вота за Европейски парламент. Чуйте още от думите на Борисов. И трябва да ви кажа, че вчера съм потресен от изказването на академик Денков, който искал външно министерство, за да се чувате. Виж, не да се чува гласа на България, на правителството, на народа, а му трябва външно се чува вашия глас на ПП. А сега, като сте отишли там, Василев, Румен Радев, Богданов, само министри на ПП, чий глас чува там? Ние как сме доверили на вас да се чува гласа на правителството? На ПП гласа ли 10 дена в Америка се чува? Или на държавата, на правителството? Квото си да прави човек, никой не може да прави. Кажи на Кирил, че няма смисъл да идва. Вкара го в парламента, последното, което съм поел ангажимент към него, закона за плажовете, сега Нанков го вкара като извънредна точка и приключва. Няма какви преговори да се водят повече. Докато те приемат министерствата като излъз да се чувал какво правят ПП. Ние разбрахме, чухме тяхната червена линия или външно, що трябва ПП да се показвали, иначе няма да се показват и всичко друго се чупи. Щом има такава червена линия, разбираме ги. Чупите. Единственото, което можем да предложим разумно, е поне изборите да са 2-1, да не харчиме пак 300-400 милиона. Смисъл заедно с европейски, с евроизборите. Да. Не се ли случи ротацията, това ще се случи последствие. Парламентарни избори сега не са добър вариант за държавата, коментира Делян Пеевски, но уточни, че ДПС е готова и за предсрочен вод. Според Пеевски, продължаваме промяната Демократична България, трябва да се овладеят и да разберат, че не може да се случва каквото поискат и както поискат. Чуйте още думите на председателя на парламентарната група на ДПС. Този вариант не е добър за България, но всичко зависи вече в ръцете на ППДБ. За страната не е добре.
За ДПС е добре. Ние сме готови. ПП, ДБ трябва да се овладеят, да разберат, че не може да се случва каквото поискат, както поискат и да се научат, че писаните неща трябва да се спазват. Призовавам ги да седнат заедно партиите, които са направили това правителство, и всичките министерства са на ПП, премиера е на ПП, господин Борисов и ГЕРБ имат вице-премиер и едно министерство. Не мога да го разбера това силно желание да им се вземе едното министерство. Аз смятам, че ППДБ има цялата власт в държавата и просто трябва наистина да седнат, да се успокоят и да продължи това евроатлантическо мнозинство. Трима депутати от Възраждане, Николай Дренчев, Александър Арангелов и Иво Рушчев са изключени от парламентарната група. Лидерът на партията Костадин Костадинов уточни, че те трябва да понесат политическа отговорност, тъй като лично са номинирали четиримата общински съветници, които се отцепиха от групата на Възраждане в столичния общински съвет и вчера подкрепиха Цветомир Петров за временен председател на съвет. Тяхна била и номинацията на общинския съветник Иван Алексиев, който напусна групата на Възраждане малко след изборите. Тримата депутати са отказали да подадат оставка и остават парламента като независими народни представители. Както знаете, вчера в Общинския съвет в София 4 човека още от групата на Възраждане предпочетоха да изберат, да кажем, финансови стимули пред честта и каузата на Възраждане. Вчера вечерта имаше заседание на Софийската организация, на което заседание е взето решение да се поиска политическа отговорност от народните представители, които са номинирали тези представители на Възраждане в листата за общински съветници в София. Днес сутринта имахме оперативка, на която беше поискано от тези народни представители. Това са народните представители Иво Рушчев, Александър Арангелов и Николай Дренчев, да поемат отговорност за това, тъй като те са хората номинирали всеки един от тях, тези петима човека, като подадат оставките си от парламентарната група. Решението на групата беше, след кратко обсъждане, те да бъдат изключени, тъй като отказаха да направят това, което иска Софийската организация от тях. Те предпочетоха да останат в парламента, вместо да подадат оставка, за да поемат политическата отговорност. В този случай политическата отговорност я поемаме ние като парламентарна група, защото сме длъжни да покажем на нашите избиратели, че предателства не се прощават. БСП организира внасянето на колективен иск срещу увеличаването на таксите на мобилните оператори. Лидера на социалистите Корнелия Нинова обясни, че всички засегнати граждани могат да се обърнат към Федерацията на потребителите и да подадат своята жалба без да плащат такси. Чуете още от думите на Нинова. Битката ни с несправедливото увеличение на цените на мобилните оператори продължава. Казахме ви, че ще използваме всички парламентарни и законови средства. Продължаваме последния начин. Организираме колективен иск през Федерацията на потребителите. Много хора нямат възможност да си наймат адвокати, да плащат разноски. Не им стигат парите да си платят телефоните, камо ли да водят и дела. Неориентирани са. Затова през Федерация на потребителите ние, Емил ще говори също, организираме така наречения колективен иск. Подготвили сме типова жалба, която ще качим и всеки може да си я попълни, да я подаде в Федерацията на потребителите, няма да плаща такса и ние поемаме отговорността да заведем колективен иск за обявяване на неравноправни клаузи в договорите на мобилните оператори, както и за обезщетения на тези, които вече са плащали по-високите такси. Народното събрание прие на второ четене промени в Закона за закрила и развитие на културата, с които се затягат контролните механизми за отчетност на дейността на Националния фонд култура. Променя се и начина, по който ще се избира изпълнителния му директор. Той вече ще се назначава от министъра на културата с 4-годишен мандат след проведен конкурс. От 161 гласували народни представители всички подкрепиха законопроекта, против и въздържали се нямаше. Нещо пленарно заседание започна с декларация срещу промените в Закона за хазарт от парламентарната група на Има такъв народ. Марияна Корчакова обобщава.
На фона на ескалиращите протести на различни професионални съсловия има един бранш, който удари джакпота – хазартните фирми, заяви Гроздан Караджов от Има такъв народ от парламентарната трибуна. По думите му, според промените в закона за хазарта, налогът върху дейността им не се увеличава, а се намалява. Въпросът е защо беше направена тази лобистка поправка. И отговорите тук могат да бъдат само два. Или той, министърът на финансите, е абсолютно некомпетентен и не знае какво прави като финансов министър, което означава, че трябва веднага да бъде уволнен, или умишлено лишава държавния бюджет от стотици милиони в полза на частни фирми. Депутатите приеха на второ четене и промени в закона за закрила и развитие на културата. С измененията се цели цялостна реформа на нормативната уредба, свързана с организацията и дейността на Национален фонд култура. Това не е формален закон, а сериозна реформа, заяви председателят на Комисията по култура и медии Тома Биков от ГЕРБ СДС. Очакваме най-после Министерството на културата да се изпълни ангажимента да смени управителния съвет на фонд култура, който изтече ноември миналата година, и незабавно да смени изпълнителния директор, защото сме на път да провалим плана за възстановяване и устойчивост в сферата на културата, което ще бъде един огромен провал. По предложение на Николай Нанков от ГЕРБ СДС, депутатите включиха в дневния си ред второто четене на промени в закона за устройство на Черноморското крайбрежие, във връзка с които възникна дебат колко да са плажовете за природосъобразен туризъм, след което ще се проведе и парламентарният контрол. Името на бившия главен прокурор излиза пред скоби и при двата кръга около Петю Петров и Мартин Божанов, заяви Борислав Сарафов. Има едно име, което излиза пред скоби и в двата кръга, и това е на бившия главен прокурор. Той е свързан и с двата кръга, името му излиза като информация. Това заяви изпълняващия функциите главен прокурор в отговор на въпрос за това как толкова години дейността на кръговете около Петю Еврото и Мартин Божанов нотариуса е останала скрита за прокуратурата и полицията. Сарафов говори пред журналисти, след като тази сутрин той и екип от 21 прокурори влязоха в Софийската районна прокуратура, където ще бъде извършена ревизия на водените там дела. От прокуратурата съобщиха, че ще се проверяват дела, които са прекратявани, по които наказателното производство е било спирано и които все още стоят нерешени. Проверката трябва да приключи до края на месеца. Борислав Сарафов каза, че ще се проверяват и конкретни дела, и конкретни магистрати. Той посочи, че няма данни за политици, които да са свързани с Мартин Божанов, но има за магистрати. Войната в Украина може да приключи за седмици, ако Съединените щати спрат да дават оръжие на Украина. Русия ще се бори за своите интереси до край и няма интерес да разширява водената от нея война в Украина към други страни, като Полша и Латвия. Руският президент Владимир Путин направи този коментар, продължило повече от 2 часа интервю с Тъкър Карлсън, първото му с американски журналист от преди нахуването на Русия в Украина преди близо 2 години. Според Путин, възстановяването на отношенията между народите на Русия и Украина ще отнеме много дълго, но ще се случи. На въпрос дали не мисли, че би могъл да сложи край на войната, с един телефонен разговор с Джо Байден, Путин отговори така: какво има да изясняваме? Ще ви кажа какво им казваме. Ако наистина искате да спрете сраженията, трябва просто да спрете да предоставяте оръжие. Така всичко ще приключи за няколко седмици. Това е. Едва след това можем да обсъдим някакви условия. Защо ми е да му се обаждам? За какво трябва да си говорим? Да го моля за нещо ли? Например, ще дадете на Украина такива и такива оръжия? О, не, много ме е страх. Моля ви, не дейте. Това ли да си кажем? Каза иронично руският президент Путин. Запада се бои от силен Китай повече отколкото от силна Русия, каза още Путин. Западните държави досега вдигаха шум, крещейки: трябва да постигнем стратегическо поражение на Русия, поражение на бойното поле. Но сега очевидно идва осъзнаването, че това не е лесно да се направи, ако изобщо е възможно, отбеляза Путин. Според мен това е невъзможно по дефиниция, това никога няма да се случи. Струва ми се, че тези, които контролират властта на Запад, вече са осъзнали това.
Но ако това е вярно и ако това осъзнаване е дошло, помислете сега какво да направите по-нататък, призова той. Според него НАТО иска да води преговори с Русия, но не знае как. Евентуална смяна на президента на Съединените щати няма да промени отношението на американския елит към Москва, смята Путин. Ако в американското общество надделее идеята за господство на всяка цена и с помощта на силови действия, нищо няма да се промени, ще стане само по-лошо, добави той. Доналд Тръмп спечели категорично подкрепата на републиканците на партийните конференции в щата Невада и на американските Вирджински острови, което го приближава до номинацията на републиканската партия за президентските избори през ноември. Тръмп бе обявен за победител в Невада от компанията за социологически проучвания Edison Research с над 90% от гласовете и на практика се осигурява подкрепата на всичките 26 делегати от щата на насрочения за юли конгрес на републиканската партия. Тръмп с лекота печели и подкрепата на републиканците и на партийните конференции на американските Вирджински острови. Оттам добави още 4 делегати към актива си. Бившият президент на Съединените щати е спечели оттам с 74%. Германският канцлер Олаф Шолц пристигна във Вашингтон на двудневно посещение, което ще бъде посветено главно на осигуряването на още военна помощ за Украина. Съединените щати и Германия са най-големите доставчици на оръжие за Украина. Шолц и президента на Съединените щати искат да предотвратят спирането на помощта от западните съюзници. Днес следобед Шолц ще има 60-минутна среща на 4 очи в Белия дом с американския президент. След пристигането си с нощи, Шолц беше на вечеря в резиденцията на германския посланик, на която са присъствали и сенатори, включително от републиканската партия на бившия президент Доналд Тръмп. Основната тема отново е била помощта за Украина. Републиканците в Конгреса от месеци блокират исканата от Байден помощ за милиарди долари за Киев. Малко преди пристигането на канцлера се появи лъч надежда, след като пакета от помощи за Украина вчера преодоля първото процедурно гласуване в Сената. Украина се нуждае от цялата ни подкрепа, за да се защити от руската агресия, написа след вечерата Шолц в социалната мрежа X. Канцлера иска да убеди и партньорите от Европейския съюз да предоставят още военна помощ на Украина, най-вече Франция, Испания и Италия. До сега обаче техният отговор е сдържан. Един от четиримата поканени на вечерята в посолството сенатори републиканци е бил Линдзи Греъм, твърд поддръжник на Тръмп. От Централното студио на Дарик Радио това бяха новините в 12. 24 часа в денонощието. 24 часа в денонощието. 7 дни в седмицата. 7 дни в седмицата. Дарик Радио в интернет на darikradio.bg. Дарик.